Водата. Първична, сурова, поразяваща планини, оформяща долини, създавайки земи. Там, където повечето виждат необуздана стихия, хидроинженерите виждат възможност за изграждане на хармония между природа и хората. Те вдъхват живот на впечатляващи съоръжения, язовири, които прегръщат реките, за да осигурят жизнено важна вода и енергия за милиони хора, водно-електрически централи, превръщащи енергията на водата в светлина и топлина. Всеки говори за това как, освен да се занимаваш с нещо, което ще ти носи средства, е важно и да правиш нещо за обществото и да имаш ясна позиция. Когато избирах с какво се занимавам, хидромелиоративните системи, хидромелиоративното строителство е обвързано с земеделието, което ни изхранват. С безупречна прецизност хидроинженерите проектират системи за капково напояване и дъждуване, които доставят всяка капка вода там, където тя е най-нужна, така че да подхранва земята и да поддържа реколтата. Едно от най-важните неща това е водата. Защото в момента, както виждате от 2 седмици, в момента сте такава жега, всеки ден над 40 градуса, ако ние нямаме вода да може да напояваме и да охлаждаме растенията, то тогава нищо няма да стане. В лятно време водата като ресурс започва да се губи. И тук вече е момента да се намесят точно тези иновации, които предстоят да се случат нашето земеделие така или иначе. В момента се намираме точно на такъв блок, който харчи толкова малко вода за напояване, но пък затова реколтата, сами може да се убедите, е много добра, което значи, че трябва да се мисли в тази посока за пестене на водата. Имаме достатъчно вода, но това също така е благодарение на това, че използваме рационално. Ако не използваме тези системи, било то капковото или било макарите, ако използваме вече устарелите според мен методи, като гравитачно поливане и така нататък, тази вода, вместо да поливаме 1000 декара, да кажем, ние ще поливаме 500. Хидроинженерите създават подземни съоръжения и тунели, които остават скрити за окото, но не и за земята, която те защитават от наводнения и осигуряват сигурен път на водата. Всяка корекция на реката, всяка дренираща система служи на по-висша цел – да защитава и поддържа равновесието. Работата на хидроинженера е изключително отговорна от страна на електродобива, защитата на хората и като цяло стопанисването на такива големи съоръжения. И когато реките и язовирите се превръщат в дом на рибовъдни стопанства, където живота процъфтява в ритъма на водата, хидроинженерите показват как човекът и природата могат да съжителстват в хармония. Дълбоко в сърцето на Родопите, там където планинските хребети танцуват в синхрон с звуците на дивата природа, се разпростира Цанков камък. Завършен през 2010 година, този язовир, разположен на река Въча, бързо се превръща в символ на иновация и устойчиво енергийно развитие. С височина на стената от около 130 метра, язовирът впечатлява със своята масивна бетонова дъгово-гравитационна конструкция, която не само устоява на налягането на водата, но и се вписва хармонично в околната среда. Както виждате, стената е с характерна форма, двойно дъгова. Това допринася за икономията на бетон чрез формата на язовирна стена. Изградена е от 23 блока. Наблизо е язовир Въча, друго изключително инженерно постижение, което се намира в живописната прегръдка на западните Родопи. С височина на стената от 143 метра и обем от 226 милиона кубически метра, Въча е не само мощен източник на електроенергия, но и осигурява напояване на земеделски земи. Предназначението на повечето от язовирите включва и жизнено важно питейно водоснабдяване. Добре дошли на язовирна стена Въча, най-високата бетонова язовирна стена в Балканския полуостров, не само в България. Съвременните хидроинженери полагат грижа за поддръжката и безопасността на тези впечатляващи съоръжения, използвайки авангардни технологии за мониторинг и контрол. По този начин всяка капка се управлява ефективно и сигурно, осигурявайки дългосрочна устойчивост. Пример за това е язовир Цанков камък. В
мерителните ниши са събрани основните сензори, които следим. Това са правите отвеси. Постоянно се знае какво става с стената. В извънредни ситуации, като земетресения, например, се правят извънредни измервания, за да сме сигурни в положението на самата стена. Всяка година се правят манипулации и с приливниците, и с основния изпускател, с реално изпускане на води, когато това е възможно, тъй като когато имаме ниско водно ниво, както в момента, нямаме как да направим реално изпускане. Обучението по хидроинженерство в Университета по архитектура, строителство и геодезия е не само теория. То е практически опит, който въвежда студентите в реалния свят на хидротехниката, там, където трудностите са истински, а решенията сложни и иновативни. Както нашите преподаватели, така и от наша страна и нашия интерес ни среща с доста хидротехнически съоръжения. Както в момента присъстваме на една от нашите редовни практики в края на семестъра. Професията на хидроинженера е отговорност и призвание, а специалността е защитена от държавата. В България хидроинженерство се изучава единствено в Университета по архитектура, строителство и геодезия, а нуждата от кадри е осезаема. Това е много важна специалност и точно защото няма толкова набор от хора, които искат да я учат, защото освен, че е важна специалност, тя е доста трудна, наистина трябва да имаш набор от неща. Завършилите специалност хидростроителство намират реализация не само в частни компании, но и като ценни експерти в министерства, агенции и международни организации, където участват в проекти със значимо обществено и екологично въздействие. Хидроинженерите са тези, които превръщат водата в съюзник на човека. Професионалисти, отдадени на делото си с постоянство и неколебима вяра в своите умения. Трябва да си изключително уверен, да вярваш в себе си и също е много важно, нали, да можеш да комуникираш, защото за да завършиш при нас, нали, трябва да има комуникация и връзка между преподаватели и между студенти и колеги. Работата на хидроинженерите изисква не само увереност, но и дълбоки познания и умения за сътрудничество, за да се постигне синергия между природата и технологиите. Те владеят мощта на водата, превръщайки я в ресурс, който подхранва живота и облагодетелства всички негови аспекти. В свят, където водата се превръща в един от най-ценните ресурси на 21 век, а климатичните промени предизвикват нови рискове и предизвикателства, хидроинженерите са тези, които създават устойчиви решения, осигуряващи бъдещето на цели екосистеми и общности.